8 и 7 минути, добро утро, България, където и да си. 12 февруари, понеделник е. Време е за коментарната ни рубрика. След новини на Дарик точно в 8. Колегата Панев. Здравейте. Колегата Райчев. И колегата Кръжилов. Здравейте, успешна седмица. Започваме седмицата. Отново беше натоварен уикенда с политически послания, интервюта и посоки, в които да се мисли и които може би трябва да обобщим, а може би не трябва. Но видях един в Екс, тази бивши Twitter мрежа, един въпрос от депутата Мартин Димитров. Много интересно как така трима съветници от Възраждане изключиха четирима. Това значи, че демокрацията е абсолютно победила в групата на Възраждане в Столичния общински съвет, след като малцинството може да изключи мнозинството. Тоест, взето единодушно решение. Трима решиха да изключат четирима. Просто интересен феномен. Да. Но като казахме Възраждане, те продължават да организират протести по гранично-контролните пунктове на страната в категорично нарушение на закона. И МВР излезе много интересно с позиция, да, позиция по този въпрос и каза, това са неразрешени протести, но пък те продължават да ги стимулират, така да се каже. Като са неразрешени, защо Министерството на вътрешните работи не предприема мерки да ги прекрати? Обеща при следващите да ги разпръчатосва. Да не използваме думата разпръчатосване, просто да не им се позволява да блокират обществени пътища. Да. След като са неразрешени. Неразрешени, да. Но все пак интересното беше, че след като МВР излезе с официална позиция, отново имаше протести. Така че, т.е. МВР не си е влязло твърде силно в правомощията. Както знаете, такъв тип неразрешени протести се провеждат доста често на много места в страната. Там се уведомяват общинските власти и МВР. Ако не се получи разрешение, хората ги провеждат. До сега не се е стигало до ексцесии, като изключим футболните истории от преди колко, 2 месеца, да, когато центъра на София се превърна в бойно поле. Но би трябвало, когато един протест е неразрешен, той да не се провежда. Така е по закон. Стана ли ясно на къде вървим на национално ниво, защото всичките изявления през уикенда на политиците и от управляващото мнозинство, и от опозицията говореха за предсрочни избори, за избори 2-1. Това нарочно говорене ли е за избори с цел нещо да извлекат един от друг, или вървим към избори 2-1? Според вас. Кой може да каже? Ами айде де, кой може да каже? Кой може да каже? Аз мисля, че не вървим. Кой може да каже какво е в главата на Борисов и в главата на Таевски? Кой може да каже? Един път, единия ден е едно, другия ден е друго. За мен не би трябвало да се провеждат извънредни парламентарни избори, защото това ще ни забави. Много ще ни забави, това е ясно това на всички. Го осъзнават всички, да. Според мен го осъзнават и отговорните политици, които трябва да вземат финално решение, но нищо не е невъзможно в България политически. Да се надяваме, все пак аз смятам, че ротация ще има. Ще има ротация и на министерските, на премиерския пост, ще има ротация и на председателя на парламента, защото ние тая ротация забравяме, но тя също предстои. Ротация в това, кое да бъде председател на парламента. Ще има ротация. И аз мисля, че между другото не е зле да оставим Габриел и Денков да решат въпроса, кое да бъде министър на външните работи. Това го казват от Демократична България. Не е лошо това предложение. Росен Желязков казва нещо друго през уикенда. Той каза, защо пак да не си остане в същия състав правителството? Значи там се играе малко в тази история като лошото и доброто ченге. Лошото ченге е Борисов от ГЕРБ, а доброто ченге е Габриел. Габриел не критикува по никакъв начин сериозно правителството или желанието външен министър да е Денков. Тя си мълчи, докато Борисов взима една или друга позиция и дава тон, общ тон. Лошото ченге взема решението. Така че Денков и Габриел да се разберат, няма как да стане без участието на... Не, то нещо друго каза вчера Танас Танасов, извън другите теми, по които естествено говори. Той каза, защо пък да не всичките тези публични медийни престрелки и предложения един към друг, не е ли крайно време просто се седне на нормални преговори и да се срещнат тия позиции там на тия преговори и да се вземе решение? Не е ли това най-нормалното нещо? Ама не, те могат да седнат заедно само когато говорят с Зеленски.
Еми, тогава ги видяхме Певски, Борисов и Петков на една маса и срещу тях Зеленски. Ако трябва Зеленски да дойде у нас, за да бъде медиатор и да седнат да се разберат, че имаме ли правителство и ротация, или ще ходим на избори. Само това остава. В същото време президента Радев беше категоричен. Той каза, да, ще връча, ако се стигне до ротация, той, ще връча мандата на виж, ГЕРБ. Колега Дизо, той няма, по конституция той няма друг избор. Ама той трябва да го връчи. Да, за разлика от няма друг... какво да обяснява, че ще го връчи и няма да го връчи. За разлика от друг път той беше много спокоен в тази, този си коментар. Ама той няма друг избор. Това е конституцията. Там има подаване на оставка и той трябва да връчи на най-голямата политическа партия, т.е. да, в парламента. Това е ГЕРБ. Еми, да, и оттам нататък тя се задейства конституционната процедура. Той няма отношение по нея. Какво да излезе да каже, аз няма да връча. И не за знам, наруши конституцията. Не, те може би ГЕРБ ще продължат играта, ще предложат нещо, такъв състав, пак да не е техния мандат, пак да е на мандата на втората. Нали? Так, явно нещо такова ще направят. Защото ГЕРБ да предложи премиер... Еми, ГЕРБ предлага Габриел за премиер и се гласува в парламент. Е, да, има останалите министри, пакът не са на ГЕРБ, толкова малко... Е, нищо не е това. Габриел ще предложи същите министри. Нали? Министър-председателя ще предложи. Този, да, който е номиниран за министър-председателя. Може да смени някои имена. Може, всичко може. И да не минат тези имена, и па да се тогава, стигне до втори мандат. Еми тогава няма да мине, защото защото, примерно, ППДБ няма да гласува. И така. Вариантите са многообразни, но аз мисля, че ще има ротация, защото според мен, нали, но както казва колегата Речев, не всички мои прогнози се реализират. Според мен не са готови политическите сили за избори, дори две в едно с европейските. Да. И ние. Ама той здравният министър сам даде заявка. За? Някои сами не искат да продължат след ротацията. Хинков? Да. Е, да, ама той го е заявил публично. Така, аз не съм чул други министри да казват. Не съм аз. Не съм. Даже министър Вътев, който е под непрестанен обстрел, самият той не е казвал, че... Точно така, че не иска да продължи. Е, те протести на земеделците продължават. Не, това е интересен въпрос, но, но днес той ще получи някакво разрешение. С някои от организациите ще подпише меморандум, с други не. Е, даре, ма, ето днеска блокират пътя Велико Търново от Свиленград. Меморандум протест, меморандум протест, така се върта. Да. Добре, много интересен инфлуенсър са ангажирали от Министерството на финансите в информационната кампания за приемането ни в еврозоната. Тя започна ли? И това е лидерът на КНСБ Пламен Димитров. Аха. Много интересен инфлуенсър. Може би трябва да се оповестят подробности за договора. Сега, разбирам твоята ирония, да. Да, защото тя е правилна в случая. Нали, в края на януари, началото на февруари трябваше да започне масирана кампания, за обяснителна кампания, за да могат хората да разберат какво ще случи, като приемем еврото. Да. Тишина. Ние се занимаваме с СС клуб, с ротацията, с всичко друго, но не се занимаваме с важните неща в тази държава. И това политиканстване на дребно между политическите сили вече изнервя хората. Според мен те даже не искат и да слушат, не искат да слушат кой ще стане външен министър, кой няма да стане външен министър. Те го разбират. Те... Не, те го разбират, но вече до тук им идва, защото то е непрекъснато едно и също. А стратегическите цели на България остават на заден план. И ние го говорим тук с вас почти всяка сутрин. Имаме стратегически цели. Света е много несигурно място. Виждате какво се случва в света. България трябва да бъде единна, за да може да приеме тези предизвикателства. Трябва да отделим внимание на отбраната, на въоръжените сили, като цяло на сигурността на, на страната. А ние се занимаваме кой ще бъде външен министър и кой няма. Да се върнем към Пламен Димитров. В интервюто си вчера той беше категоричен, че е прекрасно да вървим към влизане в еврозоната. Не мога да не се съгласа с него. И каза, че няма, най-вероятно няма да има проблем с цените и очакваните спекулации с цените. Само... Той казва само за кафето и минералната вода, че ще ли да поскъпнат леко. Ама, те, и, така... дава, и дава за пример държави, които са приели еврото, да, да, които след 10 години имат най-голям ръст и в брутния вътрешен продукт, и в доходите на хората след приемането на еврото. Ама то кафето ще поскъпне така или иначе, защото в световен мащаб има много, да, малко производство. Той изчерпаем по момента. Производството не е намаляло. Намаляло е намаляло, производство на кафе. Не е намаляло производство на кафе. Е, намаляло е сега. И тогава цените, както виждате, защо още стоят също? Не, растат. Не. Колко растат? Непрекъснато расте. Цената на своята борса расте на кафето. Непрекъснато, да. И на дребно растат. Да. Ма той хмела е изчерпаем. Хмела, ама въпросът е колко хмел има в това, което се употребява по принцип. Но да се върнем на еврото. Да се върнем на еврото. Нямаме кампания, никаква. Говореше се за пари отделени за тази кампания.
Кога? Нищо, и сега тук да попитаме Министерство на финансите и Българската народна банка, но по-скоро Министерство на финансите като водещото министерство. Къде е кампанията? Уважаеми приятели в Министерство на финансите, уважаеми министър на финансите, къде е кампанията за еврото? Къде е кампанията? Колега Райчев, ти нямаш нужда от кампания, ти си убеден. Определени са 10 милиона за кампанията, само че не стартирам. То се говори само за тази сума. Къде е сайта? Къде е сайта? Имаме сайт, който трябва да разяснява. Има одобрено лого. Всеки да отвори сайта и да види вътре отговорите на тези въпроси, които го вълнуват. Да, и само да кажем, това не е рекламна кампания за приемането на еврото. Това е разяснителна кампания. Има огромна разлика между двете. Къде е тази кампания? Извинявайте, ние сме много добри по разяснителни кампании. Аз единствената в живота разяснител, на която съм запълнил, е за декодерите при преминаването. О, да, тя беше мащабна. Тя беше мащаб. Друго, здравни програми. Ето, много добър въпрос задаващи. Къде е кампанията, да кажем, за профилактични прегледи? Нямаме такава кампания. Инцидентно се говори, че трябва да се правят профилактични прегледи, че ще се наказват тези, които дори не си правят профилактични прегледи, че ще ги глобяваме и така. Обаче това, нали, не се говори на хората, че е изключително важно. Да. Само да отбележим, че всяка година, това е безплатно, се правят профилактични прегледи. Това е отговорност на всеки един български гражданин да си направи такъв преглед, защото това е за неговото здраве. И това е... Погледнато индивидуално, като събереш индивидуално, те става общество, и когато едно общество е болно в кавички, това носи директни загуби за економика. Точно така. На това общество. Така, не в кавички, то може да е болно в буквалния смисъл. По-голямата част от хората да са болни, без да знаят. Така че това трябва да е постоянна кампания, агресивна кампания. Примерно, да е. Диабетът е бич в съвременния свят. Да. Много хора откриват случайно, докато в това време лапат сладко. Така е? Да, така е. Защото им харесва и е вкусно. Добре, Доналд Тръмп какво сега? Доналд Тръмп... Не, преди да се заедем с Доналд Тръмп, защото е много интересна тема, която е свързана с България и сигурността на страната, пак да кажем, че чакаме да видим, поне да излезе Министерството на финансите да каже, ние отлагаме кампанията за еврото, отлагаме пускането на сайта, или пък те може да се го пуснали, Мишо, пък ние да не знаем. Ами ето сега отивам на Министерство на финансите. За да може да кажем нашите слушатели и те да влязат да разгледат сайта, ако е пуснат официално, да могат да си отговорят на тези въпроси, които се задават. Ето, министър Асен Василев пред Дивелт преди два дни категоричен. Насочили сме се към датата 1 януари. Това е. Чудесно. Да, къде е кампанията? Ами, ние имаме в момента кампания за смяната на външния министър. Това е кампанията в момента в България. Така, по всички медии ние имаме кампания, кой да стане външен министър, да заем да се кандидатираме ние странично, така че да спре тази кампания. Кой ще стане точно външен министър, а кампания за еврото няма. Министър Асен Василев, аз съм оптимист, че страната ще стане член на еврозоната от 1 януари 2020. Имах си хаш той да е песимист. Той е министър на финансите. Ако той каже аз съм песимист, всичко отива. Да, ама ето той, така да кажа, това му е втора сериозна медиа интервю в рамките на една седмица. Първото беше Таге, Шпигел, сега Дивелт. Тоест той дава послания към света. Добре, ама да се обърне малко и към българските граждани. Ама българските граждани притеснени ли са по тази тема или... Аз не мисля, че са притеснени. А, колега Райчев, ти като стоиш на трибуната... Български граждани са притеснени за доходите си, така че... Това е притеснение не само на българските граждани, колега Райчев, това е световно притеснение на всички граждани по света, какви ще бъдат доходите и във Франция, и в Германия, и в Съединените щати, и в България. И къде аз да го търся сега обаче? Този сайт. Този линк, къде да го търся сега? Не, тук от 5 минути ще тракам по сайта на Министерството на финансите. Напиши тогава в Google сайт за еврото. Да видим какво ще става. В Google, ама все пак, нали, Министерството на финансите, като има водеща роля и като е оптимист, че ще влезем на 1 януари. Абе, изкуственият интелект да видим. Значи всички ние сме достатъчно... Така да ще го намерим. Наясно, да, че ако нещо искаш да кажеш важно, то ти стои на първа страница. Така е. Еми, ето интервюто с Дивелт. Е хубаво, това е хубаво, ама. Добре. Така, за Тръмп сега, да чуем за Тръмп. Вие сте стреснати от изявлението на Тръмп и тримата. Стреснати? Не, ма просто е доста непремерено това изказване. Либералност. Не, то не е непремерено, то си му е в репертуара на Тръмп, той така си говори на предизборните митинги. Това, което той каза в събота, го е казал през 2018 година, като беше в Европа. Той нищо ново не е казал. На коя държава партньор го е казал? Няма значение на коя държава. Да не на България да ни го е казал. Защото те са казали, вие ще ни защитите. Сега забележи, чакайте малко. Вие гледате от гледната точка на либералите, които казват, оле, Тръмп сега ще ни прати не знам къде, да. А пък виж какъв е отговор, ако той цитира правилно отговора.
И защо да харчим повече пари за въоръжение, като вие ще ни защитите? От тази гледна точка погледнете отговора на този ръководител на тази голяма западноевропейска държава. Това нормален отговор ли? Ами, не е нормален отговор, тогава... ама кой е този лидер, първо дайте да разберем. Е, хубаво, не се казва. Обикновено той говореше за Меркел. Меркел беше тази, с която той така подтикваше да отделя повече средства за отбрана и да не смучи толкова много газ от Русия. Но Меркел, както знаете, нейното десетилетие в Германия, сега историците ще го преоценят малко. Да видим точно как историята ще се произнесе за нейното управление, но вероятно е Германия, не знам. Така си мисля. Но какво толкова е казал Тръмп, всички медии в Западна Европа и в България изпищяха в страшен ужас. Какво е казал Тръмп точно? Казал е точно това. Вижте, той го е казал на предизборен митинг. Второ, има договор за НАТО, където Съединените американски щати са го подписали. Там има член 5, който казва, че всяка държава членка на НАТО, ако бъде нападната, останалите ще я подпомогнат. И това е безусловно. Така че Съединените щати не са излезли от този договор и няма да излязат. Дори да, Тръмп да стане президент. Да, не ма е казал, ако не си плащате за собственото ви опазване, ние няма да платим и пускам Русия да прави каквото си искат. Нали? Това е образно казано. Ми... Сега проблема, това е неговия експресивен начин за изразяване пред неговите привърженици, той така ги стимулира. Сега, тук проблем има един единствен проблем има. Тук в това изказване не е проблема при нас. Проблема е, че той дава сигнал на такива хора като Путин, като лидера на Китай, като други. Като... Колко зле е Съюза? Не. Че те могат евентуално да направят едно или друго, а Съединените щати няма да вземат мерки. Това е проблем. Ими лошо, това е сигнала неприятно. Това е проблем на заблуда. Аз мисля, че руснаците в някаква степен се излекуваха от тази заблуда, защото те бяха доста силно заблудени по отношение на агресията в Украина, че за 4-5 дни, за една седмица ще превземат Киев и ще унищожат Украина като независима държава. Войната продължава вече две години. 15 минути ми отне да намеря страницата, посветена на Еврото. Браво, в сайта на Министерство на финансите. Те се казват често задавани въпроси и отговори за въвеждането на Еврото в България. И се почва какво е еврозона, кои държави са част, кое е европейската, какви са ползите от еврото, кой отговаря за координацията, какъв е плана, има ли лого, до кога ще се плаща в левове, ако плащам в левове, имат ли право да ми връщат в евро и обратно. Кога ще започна се посочват? Тоест има тук наистина подготвен, да, много хубави текстове. Кой съветва министър на финансите за отношенията с медиите и обществеността? Кой го съветва? Защото това, че това е забито някъде и ти 15 минути не мога да го намериш, какво, до какъв извод води? Не знам. Кой съветва министър на финансите? Те, да го попитаме. Кой по принцип го и това управление, както всяко едно друго от прехода на сам, има проблем с комуникацията с обществото. Но огромен проблем с комуникацията. Това е факт просто. Няма пиари, няма центрове, не знам си. Пиара е последната защита на министъра. Е, така да. Пред журналистите. Това е стената, която се изгражда само и само да защитим нашия министър от неудобните въпроси на журналиста. Горе-долу така излиза. Да. Пиара е като последния войник на пост. За Тръмп не довършихме. Може би ще довършваме от тук нататък много. Ето те първа ще има да говорим. Той ще говори много, но отбраната на Европа трябва да бъде в ръцете на европейските държави. Както и българската сигурност, национална сигурност трябва да бъде приоритет на българските власти, а не да разчитаме на външни сили да ни защитават. От тази гледна точка, това, което е казал Тръмп, извинете, че го бъркам с Путин, Тръмп е... Грешката е вярна. Грешката не е вярна. След като излезе една бележка, един доклад от Правосъдното министерство на Съединените щати по повод менталното състояние на президента Байдън, в тази бележка, оповестена пред Конгреса, се казва, че той трудно е разбирал и отговарял на някои въпроси. Мнозинството от американците смятат, че президента Байдън не е в добро ментално състояние. Има проведени анкети. Това се говори колко при... Проведени анкети има, това е видено вече. Човека все пак е на 81 години. А да си президент на Съединените щати, изключително отговорност и напрегната работа, и умствена, и всякаква. Вие само на един предизборен митинг да отидете и ти да си на 81 години се изправиш пред 10 000 човека и да говориш, това е изключително натоварване. И как един 81 годишен човек може да се справи с поредица от такива срещи? Е малко по-млад. Трябва да приключваме. Да, трябва да приключваме. Има специален тест, който установява кой човек в какво състояние, свързано с психиката и спомените. Да кажем, че се е подложил на този тест, официално признат от учените и институциите в Съединените щати, и при 26 оценка за нормално състояние, той има 30. 30 е въпросът.
30, т.е. Тръмп е преминал успешно този тест и сега призовава президента Байдън да се подложи той публично на този тест. Да, да видим. Да, новини.